Здравейте хора, нещо ви ще играем Матфо 21 драфт. Нека да започваме, както виждате, вече сме при формациите. И нашия капитан ще се казва Виера 92. Тук ще вземем, не знам кой. Не ги знам. Тук е много интересно какво да правим. Ето ни пуска. Ще вземем французина. Коща е супер. Ще вземем французина. Пепе. Ще вземем Боночи. Умтити. Лапорт. Умтити 8-6. Алмейда. Вьотман. Иванович. Дани Алвеш е това. Вратарят ще бъде французин. О, лявбек не сме избрали тук. Италиано. Добре. Я да видим резервния вратар. 9-7 Давид. Леле, как ми проваля кемпирито? Това е 9-7 Дехия, бе. Аз тук просто няма никакво значение. Вижте какви избори просто. Лемър. Лео Меси. 9-8 Суарес. Мале. Какъв избор? Какъв избор само? Тук вече няма никакво значение. И хора, ако ви харесва днескашният драфт, може да харесате клипа и да се абонирате за моят YouTube канал. От мен, чао!